Понеже видях, че има интерес някакъв за клипа, който направих за перфоратора, и реших да ви покажа. Значи ето го, нали, всичко стана как трябва, върти си. Искам да ви покажа и нещо друго. Тази машинка също я взех наскоро, преди няколко дни. Още не съм работил с нея, но още като я взех, аз обичам да намирам просто фабрични дефекти на машините. Това може да задачи много. И реших, че, нали, като всяка ефтина техника, нещо са забравили да сложат. И я разглобих. Веднага гаранцията я прежалвам и разглобявам машината. И се оказва така. Това нещо, това е едно така масивно метално, стои тук вътре в корпуса и се движи нагоре-надолу като някаква противотежест, или по-скоро като маховик действа на ножа. Това нещо е тежичко, метално и вътре са лобче в корпуса. И има един такъв метален, да го кажем, пин вътре, 4 мм е фи, и ограничава това нещо да се движи в тази посока. И аз като го разглобих, преди да прегледам схемата, естествено, реших, че трябва да има и от двете страни огледално по един такъв пин, защото има място от двете страни. И си помислих, че някой е забравил да го постави. Намерих такъв на струга материал, направих пин, сложих го вътре, леко се ограничи това тракане, но пак го има. Нали. Машината иначе работи много добре, да, няма да тръгне без батерия, просто не съм още много добър инфлуенсър, ето с една ръка не мога да се справя. Така, сега ще му сложа батерия, да видите, нали, как работи. Много плавно повишава оборотите. Страхотна машина, бих казал. Но това не трябва да ви притеснява. Ако си купите такава машинка и така го чувате това тракане, мисля, че е нормално. Не ги разглобявайте, няма смисъл. И така, това е от мен за сега. Ако има нещо, пак ще се включа.